Здравейте, моите патата, и добре дошли в нашия канал за забавления. Преди да продължим с това видео, бих искал да помоля всички, които нямат 18 да напуснат това видео, тъй като то е предназначено само единствено за пълнолетни. Второто, което искам да помоля, е всички, които имат 18 и правят някакъв вид залози, моля ви се, съобразявайте какви суми залагате и залагайте суми само единствено, които може да си позволите да загубите. Хазарта не е начин за изкаране на парички, хазарта не е инвестиция, то е само и единствено за забавление. Така, вчера на Life of Kick се ощапах на мърша. Днеска имам бонус и ако не успея да ги извърта, лайф до вечера няма да има. Така че стискайте палци, за да може да се видиме в 20:30 в кик. Ай! Така, започваме на Piggy Crush. Да видим има ли желание в нея. Някакво желание нещо да фърли. Както ви споменах или не съм ви споменал, не знам в началото. Тази сесия е сесия, ако върже, пускаме лайф, ако не върже, не пускаме лайф. Добре, ма, беби, ма. И какво хубаво прасе върли. Това се дължи на факта, че предните 2 дни много се ощапахме. И така. Също така, да не забравям. Обещах ви бонус, че ще има за скатер за 1000 лева. И така и ще направя. Най-харесеният коментар е, че искате тия 1000 лева да ги опропаста на мечетата. И така и ще направя. Първо ще пробвам с тия нещо да направя. И ако върже, купуваме. Ако не върже, депозирам и пак купуваме. Въпросът е да... седмици затвори. Браво! На 20 кинта, 534 лева, добре според мен. И затвори прасенца още 200 кинта. Добре! Проблемът е там, че като се ощапа малко повече парички и такива не ги оценяваш даже. Можеш и седмички да дадеш тук преспокойно. Виж какъв хубав уби отдаде. Тя тази има и безплатни, значи трябва да даде злато и прасетата с едно. Ама не го виждам. Кюлчето трябва да даде. Че да даде, бонус е това къде е. И тук ако имаше ладове, даваше безплатни вратки. Ама трябва май прасето да е като ората нагоре. Не е баш... те май седмиците не са много силни или петиците не са много силни просто. Така като гледам по 200... ето го скатера, бе, брат! Ето го, е! Кюлчето и прасенцето. С 200 лева започва, бе. Добре. Хайде да видим какво ще закачи сега. Че те само с приказки и си минаха вратките, го е. 7 вратки останаха, но тук запис няма. С 200 лева почнахме. Тя самата игра по себе си не е скатър на пичове. Обаче, нали, като даде скатър е хубаво. Мислиш, че ще фърли нещо, ама няма, батко. Стига, де, веро ли ще направиш 12 празни, де? Седмици, затвори ги, де, толкова пъти ги вратна. Затвори, де, какви седмици, добре, затвори, обаче като видех, че мой цел екран да фърли. На последна вратка закачи 900 лева даде. Обаче аз съм доволен. Доволен съм, 1000 лева даде на 3-та минута от сесията. Има някаква стена в тунела, пичове. Видяхте вчера и оня ден на лайфовете в кика какво ми направиха тия ора. Безкруполни, даже не ме заиграваше. Викам, брат, това не мога да е така, бе. Ма, за съжаление си е самата истина. Май на 3000 да сменим, пичове, Ето ги, седмаците пак. Пап! Затвори ги, бе. Добре, поне барове затворихме. Добре. Сега ако ме дигне, т.е. тя вече ме дигна, на 3 кила мога да смена преспокойно. Затвори. Айде, бе. За фъна. И колко седмици, брат. Четворки яко фърля. Ма то май не е най-силният символ седмицата. Май диаманта е по-силен, така като гледам. Чай да видим, че ми стана интересно, бе. Кой е най-силният символ? Седмица е диамант, бе. Значи си е така. Тя е 20 линейна. Значи преди малко в скатера, ако ги беше дала като хората, нали, тя в скатера ги даде тук седмици, тук прасето и тук седмица една. Тук отдолу. Обаче, ако ги беше завъртел целата, други цифри щехме си прикаваме. Но според мен ще е разумно решение да смена на 3200 даже. Колко моя. Ще разбереш колко моя. Или пак ако дигна и до 4. Нали, може и на 4 да сме, аз нямам абсолютно никакви претенции по принцип. Нулеви претенции. На 3,5 ли, на 4 ли, на 3 ли, на 3 ще смена. Айде на 3 ще смена. Но аз си даде миличката, бе. Няма да гърчи, бе, повече. Колкото е дала толкова.
Казваш и мерси, играта да си изкефи е така да си вика, его дахме на кюмбата, той си ги взе. Ей, 3-5. Ай! Дай да видим това Кенгуроленд, бе, брат. Кенгуроленд, аз само на сесия игра основно, не знам защо, ма на сесия се цъка по принцип, да. И има хубав скатер, фаща двойки от тия жените май беха или от другите жени, от тия май бе. Да, от тия беха. Често ги изтаква и тия ги слага едно до друго. Айде, пап, дай го, не молим те, айде, дай го на първа врътка, дай го да видим какво ще дадеш, бе, беби, бе. Какво ще да ти стане толкова, аз не мога да разбера. Нямам думи. Тън? Чекай. По принцип да, не е лоша играта въобще, фаща съм и много хубави скатери на тая и затова я уважавам. С пълна сила. Можеш и по-добре да стане. Можеш. Добре. И 1000 лева скатера все пак не съм го забравил, на мечетата трябва да го купа, не съм го забравил, но първо да пробваме. Да видим тук дали нещо ще стане, за да не депозирам, дали ми разбирате. Ако даде от тук с техните пари да го купа, най-добре. Котешко месце, ще има ли скатерчета да фърлиш, бе? Или как? 3 бумеранга и сме в играта по принцип. Нещо май спре да играе, Май. Нема, тя или трябва да фърля екранче, или нещо скатърче, тя друго няма какво. Аз от базова тук не мога да се издържам. Да се надяваме на базовите фърленици не става. Аре ма, бейби ма! Стига ма! Не, ще се сменяме, казвам ти, не ме ядосвай. Ма ти ни скатери, даваш ни тройки, четворки. Къде дават така? Само валета тройки ми даш, пони са аз на 20 лева, по 5 лева ви дадат. Къде дават така? Айде да си одиме вече, аз ведаке кера, че ти направи това е. Каквото ми даде от предната игра, всичко го изпоках. Бива ли така? Трябваше и ти да фърлиш 500 лева, да те смена, да ида на друга, там да фърли 500 лева. Това ми беше идеята на мене, не да въртим тук якато изогоен и да ми взимаш парите. Я чакай, бе. Да видим дали така ще се оправят щата. Я една надежка, една на триска. Могло и да имаме някакви адекватни записи. Ма нема, аз на предната деноминация, пичове, ви видяхте, че аз адекватен запис нямах. Брат. Тук почва да фърля лаудове като хората, да ги върти, да ги стаква. Сега скатер, че ще върли сигурно на момчецето. Хайде да се даде скатера. Тън! Айде, дай го де. И как се скрънзи за този скатер, бе? Ще кажеш, че кой знае какво. Въпреки, че на 30 лева ще е хубав скатер, ама... Нали, знаеме се. Дали да не ги прежаля тия парички, дето ми взе и да си да просто, Дали ще ми ги върне, дали няма да ми ги върне, какво значение има, но нали пас съм ги взел от друга игра, така че аз не знам скатера защо толкова го бави, ще кажеш, че кой знае какво фърля от този скатер. Кой знае какво ще даде от него.
Добре, 4 стиля е хубав запис. Хайде още един такъв бързичък, айде да си, айде моите пати, докато си за шаматер още. Боже. Бе, дай му кумбата, бе, брат. Дай му кумба, бе. Ей, на 20-кия. Ама вижте, че ме дигаме до 3,5 и умира. Даде ми моите, къде съм почнал с тях на нея и до там. И гейм овър. Иска да ме дигне нещо от нея. Абе, тя даде ли ми до 4. Един запис е сега да ми даде 500 лева. Директно си отивам. Ей така да съм я вратнал, да си знае. Да си знае кой чичо е кюмба и да знае, че аз съм изявал паричките днеска. Айде, дай сега 500 лева екранче, бе. Дум, даки да дум, татака ти. Нема, бате. Оп, скатърче. Добре. Заслужих си го. Ти нервите ми скъса. Айде. Да видиме. Само скатъра поне 1000 лева трябва да ми даде. Поне 1000 лева. Тя имаше нещо, правеше май тук кенгурото, като беха 3 кенгурута, все едно оставаха на екрана нещо. Сега тия на 4-тия барабан достават, да. И сега си тръгва, да, като не направи записи си отиват. То така става. Айде, затвори ги, бе, бате, бе, леле, бе, 75 лева е линията, бе, брат. Това е 1500 лева само тази тройка, бе. Леле. Аз затова и го харесвам с катера на тази игра, защото знае какво да прави, брат. Знае кога и какво да фърля. Кенгур, айде, кенгурът. 2, бам-бам. Бам-бам. На втория сега. Айде. Един запис ли само ще ми дадеш? Не дай така, бе, мила. Не дай така, бе, бейби, бе. Скатър, дай лаут. Добре, 2000 да. Добре, перфектно е, пичове. Сега се чува дали да бъда тъп или да не бъда тъп. Какво ще кажете вие? Да бъда ли тъп? Аз 4 си исках, тя 5 ми даде. Да ги уважиме, май, а? Айде. Купувам ви дебелия скатър. Да видим дали ще хвърли. Айде си пътяги. 1000 лева на тъпите мечета, вата. По принцип аз от една игра тя си ми хвърли 1000 лева отгоре. Как се вика е така, евалата са тия. Сега ако реши с тях да хвърли нещо, вече ще е тотално евала. Айде, звездичките ще трябва да ги закачиш по принцип. Добре. И тригър даде ли, бе? Моле, сега ще я убия. Сега ще скъсам трътката на тази игра. Айде, моето пате. Айде, моето коте. Ретригър още един. Можеш. Ето го, пап. Свали го, бе. Оп, оранжеви сърца, обаче сега трябва да ги фърли. Доле. Скъса ги, бе. Скъса ги, бе, мръсницата долна, бе. Добре, до тук 200 лева ги изби. 400 лева изби. 600 остараха. Сега звездите, ако беше дала, тъмън. Ама ако дядо беше мъж, ще да е баба, нали знаете? Оп, добре, кукловоя, 130 лева остараха, 14 вратки, бе. То прагматик, като не го игра толкова често, почва да фърля, бе. Преди, знаете, скатер не мога да ти избие. Сега па чак от първия скатер купих и фърли. Червените. Лилавите мечеца няма как да ги фърлиш, нали? Избихме скатера, пичове 130 лева, съм горница, има още 11 вратки. Така. Нема аз, аз се набих по принцип. Завчера, 2 дена подред, бата ми щупиха завита направо. Но даже аз съм играл по 40-50 минути с 5-6 кила. То само депозираш, нема тройка, нема двойка. Вземе ти 1000 лева, фърли ти 100. Въртим провайдери, скатери, почета, мочета, какво се сетиш.
Сайтове, същата работа, не ще. Това е кога си човек. Оп! Оп! Rest в peace. Айде. Текста четох артистите, мая бежанска. Наказани сте. Наказани сте да оправите на кюмбата на паричките на момчетството, къде му ги зивахте. Всичко до стотика да му се даде. Всичко до стотичица да му се даде на момчетството. Къде му зивахте паричките. Всичко до стотика. Айде дай на този средния, бе. Гледай какви 32 има, бе. Мога да гръмнеш нещо на 1000 лева с катер сме, мамкамо. Айде, моето пати. 128-мицката. Закачи на 128-мицата, бе. Мале. Леле, бе. Пичове, няма да нагледа. 9 кила и приключвам. Няма да нагледам аз. Разбрали сме си се нещо. Аз бех доволен и на 4. Често ви казвам и на 4000 бех предоволен. Си викам топ. Обаче сега тя като иска да ми даде, кой съм аз, че да не ги взема? Че да пише на лихвара. Брат, не ме бийте, имам парите. Симпатяги! Очаква ви 21:30 в Кика, пуска лайф. Виждаме се там. Пожелавам ви леко свикната вечер на всички и до нови срещи. Целувки, чао!